Финално искам да обобща при тази машина VD7 Connect PS, дистанционно управление в ръчен и автоматичен и полуавтоматичен режим, което усеща и вибрациите на самия електроинструмент, регулиране на оборотите, индикация за запушване на торбата и на основния филтър и не на последно място тази иновативна система за почистване на филтъра. Всъщност как работи тя? Съвсем набързо. Включвам машината, работа. Или, ако ми е неудобно да си сложа ръката тук, просто поставям маркуча и края на маркуча забивам в едно от тези две места, така че да е затворен входа към контейнера машината, за да може тази система ефективно да работи.